Здравейте! Вие сте с музикалните новини на Party Warriors. Ако сте нови в канала, ви приветстваме да се абонирате за още любопитна информация от света на хип-хопа. Музикалната формация Roof Rhymes обяви излизането на своя втори съвместен албум Roof Tape Vol. 2. Проектът включва 10 нови парчета, в които се усеща уникалният стил на артистите AMP и Сеньор Мартини. Гост-продуцент на албума е Боби Лан Кеноби, който стои зад инструментала на парчето «Хладен дъх». Записът и обработката на Roof Tape Vol. 2 са осъществени в Roof Rhymes Studio от AMP, което допринася за качествения звук на проекта. Освен оригиналните парчета, в албума ще намерите и колаборации с популярните артисти PMC и Шошо, които добавят допълнителна динамика и разнообразие на албума. Феновете на Roof Rhymes могат да очакват интензивно музикално преживяване с новия микстейп, който вече е достъпен за слушане и закупуване. Да сякаш от ти види си те белите птици, ти белата вратяга тупалки като къмшици, трите ленти по крака ми запасен като бащети. Рапърът Влади Мъни пусна ново видео към песента Бели птици, което за броени дни събра над 13 000 гледания в YouTube. Парчето впечатлява със социалната си лирика и острите рими, насочени към социалните несправедливости и интригите, които се преплитат в ежедневието. Режисирано от Мартин Генчев и продуцирано от The Found Films, видеото носи атмосферата на типичния квартален стил. В него Влади Мъни предава визуално духа на улицата и борбата на хората от работническата класа, докато музиката мотивира силните да продължават напред въпреки трудностите. Звукът е изработен в сътрудничество с Кей Язов, който се е погрижил за миксирането и мастерирането на парчето. Злато на врата, iPhone в ръка, кьоба, кешпара, всеки ден е звава, злато. На 16 октомври се състоя премиерата на най-новото музикално предложение на Мишо, Мъри и Алекс, песента «Сватба». Само за краткото време видеото е натрупало над 9000 гледания, като бързо привлича вниманието на феновете с оригиналния си звук и позитивно послание. Песента, създадена с инструментална продусът Бай Кръстев и обработена от Иво Мейк, е ода за радостта от живота и умението да се наслаждаваме на всеки момент в добра компания. Текстът, написан от Михаил Георгиев, Алекс Марков и Марин Ангелов, съчетава увлекателни стихове с характерния звук на кларинета на Калин Боянов, което допренася за уникалната атмосфера на песента. Режисьорът на видеото Радко Николаев добавя финалния штрих към това творение, превръщайки сватба в аудиовизуално преживяване. Със своето послание песента «Сватба» насърчава слушателите да оценят всяка радостна минута и да прегърнат удоволствията, които животът предлага, особено когато сме в компанията на близки приятели. Музикалният свят все още скърби за преждевременната загуба на рапъра Take Off, който трагично загина на 1 ноември 2022 година в Хюстън. Take Off, чието истинско име е Кършник Кери Бол, беше застрелян фатално по време на частно събитие. Според органите на реда, той е бил невинен свидетел, който се е озовал на неправилното място в неправилното време, без да е участвал в конфликта или да е бил въоръжен, както уточниха от полицията на пресконференция. На мястото на инцидента с Take Off е бил и неговият чичо, рапъра Куево. Фаталният сблъсък е избухнал след доходоносна игра на зарове, която прераснала в спор пред сградата. Освен Take Off, още двама души са били простреляни, но са се отървали без опасност за живота. През декември 2022 година полицията в Хюстън арестува Патрик Кларк, посочен като стрелеца, и Камерън Джошуа, който е бил въоръжен на мястото на инцидента. През май 2023 година Кларк официално е обвинен в убийство след доказателства, че е произвел фаталния изстрел умишлено. Кларк е пуснат под гаранция от 1 милион долара и в момента е под домашен арест. Статусът на Джошуа в момента остава неясен. Междувременно майката на Take Off, Титания Дейванпорт, заведе дело за неправомерна смърт срещу три компании с иск за милиони долари.
Дейванпорт твърди, че тези фирми носят отговорност за смъртта на сина й, но според последни доклади един от ответниците ще оспори това, което твърди, че самият Тейков до известна степен е отговорен за случилото се. С разрастващия се правен случай, феновете и музикалната общност продължават да скърбят за загубата на обичания талант, чиято памет ще остане жива, въпреки продължаващите съдебни процеси и неясните въпроси около трагичната му смърт. Шайн, рапърът и бивша протеже на Шон Диди Комбс, заяви, че абсолютно е бил подготвен да понесе вината за известната стрелба в нощен клуб в Манхатън през 1999 година, която го прати в затвора, докато Комбс се измъкна невредим. Тези твърдения са част от новия документален филм по Hulu, The Honorable Shine, който ще се излъчи на 18 ноември и разказва за живота на артиста, сега известен като Moises Barrow, който днес е лидер в политическия живот на Белиз. Коментарите на Барол в трейлера за документалния филм хвърлят светлина върху тайните последици от инцидента с стрелбата, който по това време привлече огромно медийно внимание. Случката се разиграва, когато Барол, Комбс и певицата Дженифър Лопес, тогавашната приятелка на Комбс, са замесени в престрелка, в която са ранени трима души. Обвиненията срещу Лопес са бързо свалени, а Комбс е окончателно оправдан, въпреки обвиненията за притежание на незаконно оръжие и опит да подкупи шофьора си, за да поеме вината за пистолета. Барол обаче е осъден и излежава 10 години затвор, след което е депортиран в Белиз. Съдба, която той отдава на това, че е бил подготвен да поеме вината. Барол, който сега е на 45 години, признава, че е било трудно да гледа как бившият му ментор и други фигури от индустрията продължават да се развиват, докато той е в затвора. Спомняйки си времето си в компанията Bad Boy Records на Комбс, той описва богатството и славата, които е постигнал с дебютния си албум, успех засенчен от мащабния съдебен процес и осъждането му. Документалният филм обещава да представи една завладяваща история за изкупление, устойчивост и сложното наследство на един от най-обсъжданите процеси в хип-хоп индустрията на фона на новите обвинения, които биха могли да променят завинаги кариерата и името на Комбс. Известният рапър от Чикаго Лил Дърк, чието истинско име е Дърк Бенкс, бе арестуван във Флорида. Според съдебни регистри, до които има достъп USA Today, 32-годишният носител на грами в момента се намира в затвор в окръг Брауърд и предстои да бъде прехвърлен под надзора на щатските шерифи. Все още няма подробности около ареста на Лил Дърк, но случаят е свързан с неотдаващи арести на петима души в Чикаго, обвинени в организиране на убийството на рапъра от Джорджия Куандо Рондо. Това действие е било насочено като отмъщение за смъртта на близкия приятел на Лил Дърк и колега рапър Кинг Вон, който загина през 2020 година. Прокуратурата твърди, че петте арестувани лица са свързани с хип-хоп групата на Лил Дърк Only The Family. В обвинителния акт, оповестен от чикагските медии, се казва, че всички заподозрени са членове на колектива. Кинг Вон, роден като Дейвон Беннет, беше не само сътрудник на Лил Дърк, но и негов близък приятел. Двамата имат множество съвместни проекти, включително популярния трак Crazy Story. През декември 2020 година Лил Дърк издаде песента The Voice, посветена на Беннет, който беше убит при стрелба пред нощен клуб в Атланта на 6 ноември 2020 година. Това беше по-интересното от изминалата седмица. Напишете в коментарите коя новина ви е допаднала или дайте идея за нещо свързано с рубриката. До скоро!